скъпи зрители, колеги, най-хубавите капитани, които сме имали до сега и на двата отбора. Така. Все е имало, имало, но и на двата толкова красиви. А Нори и Неда има три категории, четири или три имаме, колеги. Така, от всяка категория има въпроси и за единия, и за другия отбор. Така че как да изберем кой да започне първи? Три красиви дами. Добре. И тук си имате красива дама, но добре, приемаме. Айде заради Нори, че каза, че няма да загуби, не може да губи толкова. Вижте категориите. Любопитни факти за модата, любопитни факти за растенията, любопитни факти за киното и любопитни факти за земята. Започваме, Нори, с вашия въпрос от любопитни факти за модата. Слушай сега. Голод са влекалните. Какви промени прави в държавата си руският цар Петър Велики през 17 век, след като посещава Европа? А. Въвежда използването на специален вид екстеншени. Б. Премахва брадите на мъжете. С. Задължава жените да се гримират. Д. Кара жените да носят дълбоко деколте. Е, тук май е лесничко. Толкова елементарни въпроси. Тук май е лесничко. Петър Първи е голям реформатор, модернизатор на руската държава. Той обикаля света и така нататък. И мисля, че премахва бърдите на мъже. Добре, и аз съм на същото мнение. Ама не, дайте да... да... Е, какво ще мислите? Това ми беше, това ми беше. Еми, за да има така. Ема, редно е понякога и на нас елементарни въпроси. Виж сега, те са един човек по-малко, въпреки че Додо, ако реши, може да ходи да помага и на други отбор от време на време. Чакай, може ли да си веднага се премеси, защото усещам верния отговор, че е Додо. Предавам групата. Сега имаме... Аз съм абсолютно давай за брадите. Айде. Нали така? Да. Избирате Б, премахва брадите на мъжете. Добре, че не си Петър Велики, баба, че ще остана без брадичка. Това се случва през 1697-98 година. Прави едно дълго пътуване едногодишно с антураж от 240 човека из Западна Европа, Холандия, Англия, Прусия. И вижте кой е верният отговор. Е, нашия е. Естествено. Е, браво, Христо! Браво! Сега ще ви кажа какъв невероятен реформатор е наистина Петър Велики. Какво посещава в тези държави и какво се запознава. С организацията и устройството на корабостроителниците, военните работилници, фабрики, училища, музеи, арсенали, присъства на сесии на парламента в Англия, култура, наука, индустрия, държавно и административно устройство. Връщайки се, прави огромна реформа в Русия, като праща много млади хора да се учат на Запад, вкарва чужди специалисти от Запад в Русия и наистина едно от нещата е свързано и с външния вид. Модни, нови дрехи от Европа са вкарани и мъжете са абсолютно задължени да бръснат брадите си. Да. Чудесна книга така. Има за Толстой, не Лев, Алексей Толстой, Петър Първи. Там всички неща са написани и е много интересна наистина. Слушай сега, дано да си чел книга за вашия въпрос. Гледаме сега. Каква е причината за появата на обувки с висок ток? Е, въобще не е сложена. А италианките искали да изглеждат по-високи от мъжете си. Б. Чингис Хан имал фетиш към дълги крака. С. Токчетата се яздало по-лесно. Д. Първоначално са служили като хладно оръжие. Ема много лесно. Дай на нас не е лесен. Съжалявам, извинявайте, много няма да го. В тази категория дори не ви предлагам жокери. Да, еми, да. Мисля, че може да се гласим, че е за яздане. Да, нали? Ама да. не, че се язди по-лесно, и по-лесно ти близо ръката в стремето. Да. Да. Се застопоряваш. Да. Но айде да се правим, че мислим. Всъщност, това е трудно да при нас. Не ли, а? Не е лесно. Не можеш да ги... италианките, а те в Италия ли са? Те италианките не са ниски. Топчето се язде по-лесно. Ама италианците са ниски мъже. Ама факт, нали знаеш? Жестока репресия, нали не стига? Да, внимавай какво ще покажеш. Не знам, аз съм най-нисички. Еми, това не е нашия отговор. Сега, като ви е толкова лесно, кога се е случило това? Айде да ви видя кога се е случило. Веднага мога да ти кажа, до месеца, за датата точно не съм сигурен. 1784. Още е. Не, и 800, още стотина нагоре. Жоре, 10 век се е случило. 10 век? Близо съм. 10 век, да. Ле. А кои са тези, които са установили това нещо? Янците. Кой? Защо ни унижаваш сега? Толкова лесно, толкова лесно!
Персийците са тези, които всъщност първи установяват, че явно някакви обувки, които са имали по-висока задна част, че толкова добре се застопоряват в стремената, че им е много лесно да стрелят. Не е точно яздането, но яздейки се застопоряват, така че това прави лесна стрелбата. Да. Иначе доста по-късно влизат като моден аксесуар. Ние 200 години преди тях, деца вика, без седло сме яздили българите. Номер едно. Така е. Спечели. Айде да видим сега, като път толкова ви беше лесно, любопитни факти за растенията, да видя сега да колко ще ви е лесно. Да, слушайте. Кое е единственото място в света, където растат естествени черни рози? А. Ботаническата градина в Лондон. Б. В малко селце по поречието на Ефрат в Турция. С. Пред пещера в Холандия. Д. В музея на розата в Пекин. Ле-ле-ле-ле. Добре, всичко ми звучи. Черни рози. Аз съм си... Тук в България... Връщам се. Не мога да не подкрепа сега тук. Аз съм си купувала черна роза, обаче откъде бяха докарали тия хора? Холандия трябва да е било. Само да ви припомня за жокера на всички, да знаете, че... Да, използваме... Да, искай. Използваме жокер, моля. Добре, един отговор ще бъде елиминиран. Да мислите само върху три. Кой? Само един ли? Пред пещера в Холандия. Е, само пред една пещера да има такива черни. Малко особено звучи, макар че... Холандия е сложена като отговор заради... А първото какво беше? Ботаническата градина в Лондон. А дали не естествени черни рози? Ама трябва да са естествени, т.е. би трябвало да се наблегнем на природно явление, нали, за да е естествен. Точно така. А пък Холандия, тя е родината на розата. И на лалето, на какво? На лалето е. На лалето, да. На лалето и на лале. А ми се пред пещерата започвата. Ема как може само пред една вишка? Ама да бъде малко селце. Нори звънеца би. Ама може да бъде звънеца. Да, може да съм го чула. И как? Залагай. Чак сега. Казах за Турция по някаква пресна. Едно за Холандия, бе. Едно Холандия. По-приятно ми се струва. И аз съм за Турция. Ами... Добре. Нещо има. Ама не съм сигурна. Ето, аз не съм сигурна. Добре, малкото селце ми звучи като... Аз. Какво избрава ни подкрепи се? Малко селце. Аз въобще не съм селце. Малко селце тече през Турция. Малкото селце се казва Халфети. Познаха го я. И абсолютно верено. Дай ми впечатление, че аз съм само на печеливчата страна. Там расте тази естествено черна роза, която в началото си е червена. Колкото повече пораства и минава време, толкова наситен става моровия цвят, че става абсолютно черна накрая. Пред 90-те години се налага селцето да бъде изселено заради построяването на язовир. Само 10 км по-встрани преместват селцето и същата черна роза вече никога не става толкова черна, става тъмно-морава, тъмна на цвят. За да я съхранят, правят нещо като парници, взимат резници от розата и правят тези парници възможно най-близо до мястото, на което е било това селце. И така успяват да върнат съществуването в тези оранжерии на тази черна роза. Коцето от там е много красива. Много е красива. Да, става истински. Аз пък бях готов да се закълна, че Ефрат е печета. Но и наричат перлата на Ефрат, булката на Арабия и така нататък. Така че тя е явно погранична билка някъде. Така, слушайте вашия въпрос. Какъв вкус има култивирания на хавайските острови син банан? А. Сладка дъвка. Б. Обикновен банан. С. Крем брюле. Д. Сладолед ванилия. И да се връщам до сега. Искам да си останеш там. Еми, чувствам се истински мъж, нали, след толкова. Не, да искаме жокер, за да мислим върху три отговора. Да, може ли жокер? Може, Жоре, за теб. Айде, че ли е сега, ако е ще махнете? Да. Айде. Аз съм за ванилия, защото по някакъв начин е естествен вкус. Нали, дъвката, брюлето са изкуствено създадени вкусове. По някакъв начин... Аз пък съм за дъвка, защото всичко може да има вкус на сладка дъвка. Какво точно е сладка дъвка? Защото не си ял как готвя аз, затова всичко може да има вкус на сладка дъвка. Не, много е общо. Женската интуиция какво казва? И аз по-скоро за ванилия си. Додо, ела тук, бе.
Добре, пичове, извинявайте. Изповядвам същата логика. За мен е ванилия, защото това е някакси естествен вкус. Крем брюле и сладка дъвка са много общи понятия. Добре, еми, имаме. Де? Имаме. Ама защо пък сладолет вместо просто ванилия? Аз си мисля, че крем брюле може да е нещо от карамел. Не, не им казвай. Те вече го дигнаха, аз за това сега го казвам. Няма, ние отговорихме край. Чакай, що вие отговаряте? Какво избрахте вашия отбор? Ние си избрахме сладолет ванилия. Сладолет ванилия. Но то пък сладолет. Добре, вече сте избрали сладолет ванилия. Защо каза крем брюлето общо като сладка дъвка? Дъвките могат да мириш на всичко, ама крем брюлето си мирише. Много видове. Да, ма крем брюлето. Крем брюлето, а зависи кой го е готвил и го е правил. Аз съм яс няколко. Добре, няма да ви мъча, вижте верният отговор. Е, не е този. Е, тъжно е. Блуява се казва този банан. Има уникален вкус. Отвън кожичката му е синя, а вътре е красиво бял ванилен сладолет. Ето го как изглежда. Уникален вкус има сладоледа. Използва се за направенето... сладоледа, банана. Използва се за правенето и на натурални сладоледи. Може да се яде варен, може да се яде суров. Освен това е много студоустойчив. Ветроустойчив. Абе, още да вземем да си го посадим и у нас. За какво е студоустойчив? Загубен банан. Добре, обаче, колкото и да искате, няма да стигнем до киното. Ма вижте какви хубави резултати. Но, се беше страхотни. Така. Печела аз. Гледайте до вечера, не да... До вечера, да, в театър от 19:30 часа. Невинно малко убийство. Идеално, а иначе и двете момичета имат скоро премиери. Благодаря ви, прекрасни бяхте. Ние благодарим. Сега се дояде този банан. Да, бе, видя ли как изглежда? Сядаме пред вълните и на пясъка с китара, бара едно море.